На основание член 23, алинея 3 и 5 от правилника за работа на Националния съвет на българското национално малцинство, председателя на съвета Владимир Захариев е насрочил за 23 февруари в Димитровград 9-то редовно заседание на Националния съвет на българското национално малцинство. Заседанието ще се проведе в залата за заседание на община Димитровград. За заседанието е предложен дневен ред от 9 точки. Членовете на Националния съвет ще вземат решение за приемане и потвърждане на финансовия отчет на Националния съвет за 2017 и ще приемат финансовия план за 2018 година. Ще се разглеждат и финансовите отчети на Ново братство и Нова радиотелевизия Босилеград за 2017, както и приемане на финансовите планове на тези ведомства за 2018 година. Една от точките на дневния ред е и разглеждане на състоянието в сферата на образованието на майчин език. Както неофициално знаваме, членовете на Национален съвет са получили само покана за заседанието, написана на български език, и протокол от миналото 8-о заседание на Българския национален съвет, написан на сръбски език, без да им е предоставен материал по останалите точки от дневния ред. В поканата пише, че допълнителните материали за заседанието ще бъдат предоставени на самото заседание.